От изследването на Акаша, Петото Евангелие, 11-та лекция. Берлин, 10 февруари 1914 година. Превод от немски, Димо Даскалов. Данните, които извлякох от Петото Евангелие, отново ни показват, така да се каже, какви приготовления биха необходими от страна на целия космос, за да настъпи събитието, което наричаме мистерията на Голгота. А за духовно-научното изследване, мистерията на Голгота е като един вид неокончателен завършек на други процеси, с които тя е свързана във веригата от сложни космически факти. Ние вече говорихме за това, че мистерията на Голгота трябваше да бъде подготвена от двете момчета, носещи името Исус. Ние видяхме как едното от двете момчета Исус, така нареченият Соломонов Исус, носеше в себе си аза на Заратустра. Видяхме още, че след като двете момчета Исус, които бяха на приблизително еднаква възраст, станаха на 12 години, Заратустровият аз премина в тялото на другото момче Исус, на Исус от Натановата линия на Давидовия дом. Черпейки от Петото Евангелие, ние можахме подробно да изложим каква беше съдбата на онзи Исус от Назарет, който носеше трите телесни обвивки, родени с Натановото момче Исус, и който пазеше в себе си Заратустровият аз до своята 30 година, т.е. до разговора с майката, такъв какъвто го знаем от предишните ми лекции. Тогава, при този разговор, чрез силата на изречените думи, в които той вложи самия свой аз, стана така, че азът на Заратустра, така да се каже, напусна телесните обвивки на този Исус от Назарет. И ние знаем, как после чрез кръщението, извършено от Йоан в реката Йордан, Христовото същество навлезе в трите обвивки на Исус от Назарет. Сега, когато сме в състояние да обгърнем събитията по този начин, ние се издигаме до едно много по-всеобхватно познание за значението на Христос Исус, отколкото онези, които просто следват досегашната традиция и се позовават на текстовете от Евангелията. Но цялото това събитие, което наред с разпятието и възкресението наричаме мистерията на Голгота, се включва към други три минали събития. Той е, така да се каже, техен завършек. Едното от тези три други събития настъпи още през древната леморийска епоха, а от останалите две, едното настъпи в началото, докато другото към края на атлантската епоха. Само че тези три събития се разиграха не в условията на физическия свят, а в духовните светове. Следователно, ние трябва да насочим душевния си поглед към четири събития, последното от които – онова, с което се занимавахме досега и което наричахме мистерията на Голгота. Разигра се на физическото поле, докато другите три се разиграха като подготвителни събития в духовните светове. За онова същество, което ние наричаме Натанов Исус – аз ви споменах, то показа особената си природа, когато веднага след раждането си можа да изговори няколко думи. Думи, изговорени на такъв странен език, че този език остана неразбран и само майката стигна до предчувствието за всичко това, което тези думи трябваше да означават. За този Натанов Исус ние трябва да сме наясно. Той съвсем не е едно обикновено човешко същество, като другите човешки същества, и че той далеч нямаше зад себе си какъвто е случаят със Соломоновият Исус, който носеше в себе си аза на Заратустра, а и с повечето хора поредица от прераждания, защото досегашното му съществуване беше протекло изцяло в духовните светове. Тази изключително важна подробност беше изтъкана от мен и по други поводи, когато казах: част от това,
което под формата на човешки души навлезе в човешките инкарнации след лемурийската епоха, беше задържана в духовните светове, без да стига до физическо въплъщение, за да осъществи първото си човешко въплъщение именно с раждането на Натановият Исус. А това, което на времето остана в духовните светове и следователно не може да бъде наречено в общо приятия смисъл на думата човешки аз, понеже човешкият аз минава от една инкарнация в друга, то понесе съдбата си там, в духовните светове. И само последователите на древните мистерии, които бяха в състояние да наблюдават процесите в духовните светове, можеха да знаят, че онова същество, което някога трябваше да се роди като Натанов Исус и после да приеме в себе си Христос, имаше да извърви преди това определени пътища и съдби в духовните светове. За да разберем тези съдби, трябва да обгърнем с поглед следното. Повечето от вас вероятно ще си спомнят онези лекции, които бяха изнесени тук преди няколко години върху антропософията и в които аз говорих за човешките сетива. Тогава аз специално подчертах, че обикновено изброяваните пет сетива са само една част от всички сетива и че фактически човекът има 12 сетива. Сега не се налага да се впускам в подробности, обаче основното тук, което трябва да запомним е следното. Човешките сетива, това, което беше вложено в нашето физическо тяло като сетива, би било осъдено на огромно нещастие, ако през древната лемурийска епоха в духовните светове не беше станало първото Христово събитие. Един вид първият предвестник на онова, което наричаме мистерия на Голгота. През лемурийската епоха човекът напредваше от едно въплъщение в друго по такъв начин, че по същество вече разполагаше с основните наченки на своите сетива. Обаче от друга страна ние знаем, че през лемурийската епоха човешката еволюция беше обхваната от луциферистическите сили. Влиянието на луциферистическите сили засегна цялата организация на човека. Ако сега, през лемурийската епоха, не беше станало нещо друго, освен повтарящите се въплъщения и последвалото луциферистическо влияние, нашите сетива биха изглеждали съвсем различно от това, което са те днес. Ако можем така да се изразим, сетивата биха станали свръхчувствителни, свръхинтензитивни. Те биха станали такива, че ние изобщо нямаше да постигаме каквото и да е умереност в отношенията си със сетивния свят. Например, червеният цвят би оставил такова впечатление за човешкото око, че още изживяването на червения цвят, то веднага би изпитало една съвсем определена болка. Чрез други сетивни впечатления, останалите сетива също биха били болезнено засегнати. Например, окото би се чувствало като смукано от синия цвят. Човекът би трябвало да се движи из света, докато в същото време сетивата непрекъснато щяха да бъдат напрягани до крайност, до болка или подлагани на чрезмерни фатални удоволствия. Всички външни влияния биха упражнявали върху сетивата много по-силни дразнения, отколкото е допустимо за тях. Ето до какво би довело луциферистическото влияние. Но всичко това беше спестено на човечеството, и то не чрез едно събитие, протекло в физическата област на Земята, а благодарение на онзи процес, който в известен смисъл е първият подготвителен процес спрямо мистерията на Голгота. Още през лемурийската епоха, същото Христово същество, което по-късно чрез Йоановото кръщение в реката Йордан се съедини с тялото на Исус от Назарет, се съедини с едно друго същество, което тогава все още беше в духовните светове, за да се роди по-късно като Натановото момче Исус. Ако за събитието от Палестина можем да кажем, че Христовото същество се въплати в Исус от Назарет, относно първото Христово събитие би трябвало да заявим, че през лемурийската епоха, намирайки се в духовните светове,
Той изпълни с душевна сила онова същество, което по-късно слезе на земята като Натанов Исус. И така. В духовните светове живееше едно духовно-душевно същество, което чрез акта на свързване с Христовото същество, т.е. свързването на Христовото същество с душата на по-късният Исус от Назарет и чрез всичко, което произлезе от този акт, то просто отне всяка възможна опасност от еволюцията на човешките сетива, от духовните светове, то озари човечеството и предотврати нещастието, което би сполетяло човешките сетива, ако чрез луциферистическите влияния те биха били изложени на прекомерни болки и удоволствия. Първото подготвително събитие по пътя на мистерията на Голгота стана за спасение на човешките сетива. Обстоятелството, че можем да си служим със сетивата в днешният им вид, е последица от това първо Христово събитие. В началото на Атлантската епоха стана едно второ събитие. То отново се сведе до това, че съществото, което по-късно се роди като Натанов Исус, беше изпълнено с душевната сила на Христовото същество. По този начин беше предотвратено едно друго нещастие, което можеше да сполети човешката природа. Дори ако чрез първото Христово събитие сетивата биха били спасени, по-нататък луциферистическите, а по-късно и ариманистическите влияния щяха да променят човешката природа до такава степен, че така наречените 7 жизнени органи, в моите антропософски лекции аз многократно съм засягал този въпрос, по същество те произлизат от един вид кухини, но общо взето в основата им лежи съответната организация на етерното тяло. Щяха да ни поставят примерно в следното положение. Ние не бихме могли да се движим като нормални хора, изпитвайки, както сега, различни степени на симпатия и антипатия, защото в този случай човекът би се люшкал между опустошителното желание и ужасно отвращение спрямо всичко онова, до което като един вид храна той се докосва чрез своите жизнени органи. Дори и неговите дихателни органи биха изпитвали същото спрямо своята естествена среда или дива, опустошително алчност или най-дълбоко отвращение. Следователно, поради влиянието на Луцифер и Ариман и седемте жизнени органи биха станали прекалено действени. Сега обаче настъпи второто Христово събитие, което също се разигра в духовните светове. Благодарение на него, човешките жизнени органи станаха в известен смисъл умерени, започнаха да функционират с мярка. Както нашите сетива никога не биха могли да проявяват, така да се каже, мъдрост в отношенията си със света, ако не би настъпило първото Христово събитие през Лемурийската епоха, така и нашите жизнени органи никога не биха постигнали умереност, ако не би настъпило второто Христово събитие в началото на Атлантската епоха. Но човекът беше застрашен от едно трето нещастие, едно нещастие, което би засегнало неговото астрално тяло, респективно правилно взаимодействие между мислене, чувства и воля. Днес човешките мисли, чувства и воля се намират в известна хармония и когато тя бъде нарушена, веднага се нарушава и здравето на човека. Когато мисленето, чувствата и волята не работят задружно, човекът потъва или в прекалена хипохондрия, или в състояние на лудост. Следователно, хората биха стигнали до пълно объркване по отношение на мисленето, чувствата и волята, до пълна лудост, ако към края на Атлантската епоха не би настъпило третото Христово събитие. Христовото същество отново изпълни с душевната си сила, намиращия се в духовните светове на Танов Исус, така че душевните сили на човека, неговите мисли, чувства и воля, можеха да живеят в пълна хармония. Тези три събития, които изброих, се разиграха в духовните светове, те не протекоха в условията на физическия свят. Обаче в митологичните представи на човечеството остана един отчетлив спомен най-вече за третото събитие.
И както в много случаи, духовното познание ни позволява да разбираме правилно образите и знаменията, които се съдържат в митовете и легендите. Същото се отнася и за третото Христово събитие. Всички ние познаваме това изображение, било то Архангел Михаил или Свети Георги, представляващо едно свръхсетивно същество, което побеждава дракона. Това е образното представяне на третото Христово събитие. Архангел Михаил или Свети Георги, по-късният Натанов Исус, душевно пробуден от Христос. Ето откъде идва архангелският образ в духовните светове. Победата на дракона означава преодоляването на онези сили в човешкото мислене, чувства и воля, т.е. самата страстна природа на човека, които биха могли да застрашават единство в мисленето, чувствата и волята. Иска се дълбок усет, за да промеем. Ето тези величествени образи, макар и непонятни за разума, са все пак достъпни за чувствата и благодарение на тях, човешката душа се докосва до дълбоки, шеметно дълбоки тайни. И друг път сме имали възможност да припомним как в лицето на своите богове и духове древните гърци имаха един вид смътни образи на всичко това, което през атлантската епоха съществуваше като действително божествено духовни същества, там, в света, разположен непосредствено над човека. Впрочем, гърците имаха ясно съзнание за третото Христово събитие, за онова Христово събитие, което иначе стои пред човешката душа само като образа на Свети Георги или Архангел Михаил, побеждаващ дракон. Гърците изобразяваха Христос, вливаш душевните си сили в по-късния Натанов Исус, в лицето на техният Аполон, Свети Георги с дракона, е вложил много по-дълбоко в душите на древните гърци, вложене, така да се каже, самия космос на древна Гърция. Гърците имаха онзи касталийски извор Парнас, където от една дълбока пропаст, като от едно гърло се изсигаха въздушни изпарения. Тези змиевидни изпарения обгръщаха планината и в тяхно лице хората виждаха образа на диво бушуващите човешки страсти, които внасяха пълен хаос в човешките мисли, чувства и воля. На това земно гърло, на мястото, откъдето излизаха тези змиевидни изпарения, в които живееше Питон, беше издигнат оракулният център, посветен на Пития. Пития стоеше до своя треножник на дълбоката пропаст и чрез подвижните изпарения получаваше своите визии. И това, което тя изговаряше в тези състояния, се приемаше като предсказание, идващо от самия Аполон. Ето защо онези, които се нуждаеха от съвет и помощ, отиваха при Пития и чрез нейната уста получаваха помощ от самият Аполон. Следователно, гърците бяха убедени, че Аполон е едно действително същество. Сега ние също познаваме това същество. То е не друго, а съществото приело душевните сили на Христос и е родено по-късно като Натанов Исус, наричан от гърците Аполон. Той отнее луциферистическото влияние от всичко това, което проникваше в душата на Пития от земните недра. И понеже изпаренията издигат към небето жертвоприношението на Аполон, те не пораждат вече объркване и хаос, а истински ред в мисленето, чувствата и волята на древните гърци. И така, ние виждаме как идеята на гърците за Аполон съдържа факта, че в мисленето, чувствата и волята е проникнал онзи Бог, който по-късно ние ще наречем Христос. Богът, който през далечното минало се беше пожертвувал, вливайки душевните си сили в бъдещият Натанов Исус и внасяйки хармония и ред във всичко това, което поради влиянието на Луцифер и Ариман би трябвало да предизвика объркване и хаос в човешките мисли, чувства и воля. Да, всъщност ние сме изправени пред три Христови събития в свръхсетивните светове,
които са три подготвителни степени за същинското събитие на Голгота. И ако сега се запитаме за значението на това същинско събитие на Голгота и по-точно, какво фактически породи то, къде биха настъпили безредие и хаос, ако не беше станало събитието на Голгота? Ние следва да сме наясно. Едва през четвъртата следатлантска културна епоха, през гръцко-латинската епоха, човечеството стана достатъчно зряло, за да развие Аза. Най-напред, за развитието на Аза озря онази част от западния свят, която се простира между Западна Азия, Южна и Средна Европа. Аза трябваше да бъде развит именно с блъсъка на романските и германски народи, и то там в териториите на Средна и Южна Европа. Следователно, Аза трябваше да бъде развит през четвъртата следатлантска епоха, обаче той би бил развит в пълно безредие, защото както сетивата биха се формирали в пълно безредие през лемурийската епоха, ако те не беше настъпило първото Христово събитие, както и седемте жизнени органи биха се развили по неправилен начин, ако в началото на атлантската епоха не беше настъпило второто Христово събитие, както трите душевни способности на човека – мислене, чувства и воля – биха изпаднали в безпорядък и хаос, ако към края на атлантската епоха не беше настъпило третото Христово събитие. Така и човешкият аз би израснал в безпорядък и хаос, ако през гръцко-латинската епоха не беше настъпило четвъртото Христово събитие, а именно мистерията на Голгота. Защото, както често пъти сме изтъквали, до Аза, до съзнанието на Аза, хората се издигнаха едва през четвъртата следатлантска епоха. На онези човешки същества, които не можеха да сторят това, първоначално им беше дадено един друг вид откровение. Защото характерната разлика между откровението на Буда и откровението на Христос е следната. Откровението на Буда беше предвидено за хора, които всъщност не идваха до съзнанието за своите азове, напредващи от една инкарнация в друга. Ако човек пропуска тази важна подробност, той изобщо не разбира будизма. Аз и друг път съм обръщал вниманието ви на една легенда, която е добре известна в по-късния будизъм. Там се казва, че истинският будист гледа на това, което преминава от една инкарнация в друга, като го сравнява с плода на дървото манго. Когато този плод попада в земята, израства ново дърво, което дава нов плод. Общото между стария и новия плод се свежда само до името и формата. Характерното за будизма е, че при него не се говори за един действителен аз, който преминава от една инкарнация в друга. И това е така, понеже народите на изтока не бяха стигнали до пълно съзнание за аза. Дори и днес все още може да се види. Когато хора, изповядващи ученията на изтока, поискат да разберат светогледите на запада, те не могат да проникнат до точката, от която започва азът. Аза трябваше да бъде роден сред народите от четвъртата следатлантска епоха. Но там той би се родил в безпорядък и в хаос. Че би се родил в безпорядък, това ни показва едно явление, което е твърде забележително за четвъртата следатлантска епоха. Да, един от най-забележителните признаци за раждането на Аза, това е гръцката философия. Но като едно съпровождащо явление от другата страна на гръцката философия, ние виждаме сибилите. Сибилите са всички онези същества, чието души не бяха хармонизирани от Аполон, както например Пития. Напротив, техните откровения се изливаха напълно хаотично в мислите, чувствата и волята им. Чрез тези сибилински откровения, които възникнаха около 8-ми предхристиянски век и продължиха до средновековието, често пъти прозвучаваха най-висшите истини, обаче в объркан хаотичен вид. Сибилинските откровения проличава особено ясно как раждането на азовото съзнание, на себе съзнанието, би протекло в пълен безпорядък,
Так азът, поради луциферистически и ариманистически влияния, би израснал в пълен хаос, също както 12-те сетива през лемурийската епоха, жизнените органи през ранната атлантска епоха и трите душевни способности в края на атлантската епоха биха се развили в безпорядък, ако не бяха настъпили трите христови събития. Да, през четвъртата след атлантска епоха, азът също би се развил в безпорядък, ако не беше настъпила мистерията на Голгота. И така. Ние виждаме как мистерията на Голгота постепенно слиза от духовните светове, където се разигра под формата на първото христово събитие през леморийската епоха, достигайки до физическото поле, вече под формата на нашата земна мистерия на Голгота. Всичко това отново ни кара да се замислим за огромното значение на това единствено по рода си събитие, засягащо цялото планетарно развитие на Земята. Едно събитие, което беше внимателно подготвено от духовния свят. Връзката с висшето слънчево същество, която често сме изтъквали относно Христовото същество, се проявява също и в древногръцката идея за Аполон, понеже там Аполон, както знаем, е бог на слънцето. Аз само загатнах какво може да се добави с оглед на едно по-добро разбиране на значението, което има за всички нас мистерията на Голгота. Всички тези неща биха могли да бъдат разгледани най-подробно и тогава биха показали необозримото космическо величие на Голготската мистерия. Да, напълно възможно е да се приближим до мистерията на Голгота от гледна точка на космоса. Обаче ние можем да погледнем към мистерията на Голгота и от една друга гледна точка. Това може да стане приблизително последния начин. Да предположим, че даден човек навлиза в духовния свят през портата на смъртта или чрез посвещението. Ако приемем, че той навлиза в духовния свят през портата на смъртта, тогава първото нещо, което става, е, че той веднага отхвърля своето физическо тяло като най-външната обвивка. Това физическо тяло се разпада и минава под властта на земните елементи. Нека да приемем, че след като е минал през портата на смъртта, човек би отправил поглед назад към съдбата на своето физическо тяло, както изгорено или разложено е предадено на физическите елементи на земята. Всичко това, което човек вижда в тези процеси, когато духовният свят поглежда назад към съдбата на физическото тяло, би могло да бъде наречено природно явление, при което моралните категории са толкова неприложими, както и по отношение на другите природни явления, като облаци, светкавици и така нататък. Както наблюдаваме тези природни явления, така ние би трябвало да сме в състояние да наблюдаваме и разпадането на физическото тяло. Обаче ние знаем и друго, че след смъртта, в продължение на няколко дни, човекът остава свързан със своето етерно тяло, за да настъпи по-нататък един вид второ отделяне на етерното тяло от астралното тяло и от аза. А когато после човек поглежда към освободеното разпадащо се етерно тяло, той установява, че етерните процеси са твърде различни от тези на разпадащото се физическо тяло. Преди всичко, след смъртта, намирайки се в духовния свят, ние не можем да погледнем към етерното тяло и да го окачествим самото него, както и това, в което то се превръща като едно природно явление. Напротив, чрез своите специфични способности, това етерно тяло ни показва как в него са втъкани онези душевни качества, които ние сме имали до смъртта си. Ако сме имали добри мисли, чувства и постъпки, това вече е проявено и в етерното тяло. Ако сме имали лоши, недостойни мисли, чувства и постъпки, това също се проявява в етерното тяло. Да, бихме могли да кажем, че в облика на етерното тяло ние виждаме цялата гама от добри и лоши душевни качества. Всички те са отпечатъци в него. Ние влагаме цялата си душевна нагласа, каквато и да е тя, там, в етерното тяло. След смъртта, това ясно може да се види в структурата на етерното тяло, което се разпада по един твърде сложен начин, за да бъде всмукано от етерния свят на космоса. Ето защо, когато обръщаме поглед назад към съдбата на нашето етерно тяло, всъщност виждаме един отпечатък, едно копие на това,
което самите ние сме представлявали на земята. Към това, което виждаме там, ние бихме могли да прибавим една важна подробност. Ако ти си имал добри чувства, ако си проявявал преданост към духовния свят, тогава ти си пренесъл във всеобщият етерен космос нещо, което продължава да действува там като една добра сила. Ако си имал лоши мисли и чувства и не си пожелал да се занимаваш с описанията на духовните светове, тогава ти си пренесъл в етерния космос нещо, което предизвиква беди и разрушения в етерния свят. Към съдбата на нашата душа, следователно към съдбата на нашето астрално тяло и нашия аз, принадлежи наред с много други неща и следното. Намирайки се в духовните светове, душата трябва да види и да проследи това, което сама е причинила съдбата на своето етерно тяло, без то да може да бъде вече променено. След като се е отделило от физическото тяло, това е дори най-важната клетка, която човек има след смъртта. Както по-рано, намирайки се в сетивния свят, сме били изправени пред клетката на облаците, планините и така нататък. Така и сега, след смъртта, ние сме изправени пред клетката на всичко онова, което чрез нашите душевни качества сами сме вложили в нашето етерно тяло. Тази клетка става все по-голяма и по-голяма, колкото повече напредва разпадането на етерното тяло, превръщайки се накрая в един небосвод, където са представени всички добри и лоши страни на душата от нейната последна инкарнация. Съдбата на човека след смъртта включва и тази важна подробност. Той може да вижда, да проследява съдбата на своето етерно тяло. Но има и още нещо. Етерното тяло, което се разлага в етерния свят, има, така да се каже, две основни свойства. Едното свойство е свързано с това, което общо взето след смъртта винаги прави едно подтискащо, тягостно впечатление. За да го разберем, нека да се спрем върху съдбата на физическата земя. Днес дори физиците признават, че физическата земя има своя собствена съдба. Според тях има основание да се смята, че като физическо тяло, нашата земя бавно се приближава до така наречената топлинна смърт. Отношението на топлината към другите физически сили на Земята е такова, че в далечното бъдеще непременно ще настъпи един момент, така гласи един от постулатите на днешната физика, когато всички земни субстанции ще имат еднаква топлина. И тогава не би бил възможен нито един от физическите процеси на нашата планета. Цялата Земя ще навлезе в такава наречената топлинна смърт. Естествено, онези, които са материалисти, трябва да приемат като нещо самопонятно, в противен случай те ще се окажат непоследователни, че тази смърт би трябвало да означава край на цялата човешка култура, на всички човешки стремежи и постижения, защото целият човешки живот напълно логично би следвало да угасне в условията на топлинната смърт. Всеки, който навлиза в онези отношения с помощта на духовно-научните изследвания, знае, тази топлинна смърт означава, че физическата земя, като един вид труп, ще отпадне от своята духовна родина. Също както физическият труп отпада от това, което човекът пренася през портата на смъртта. И както след смъртта, човешкият труп се отделя от духовно-душевната същност на човека, която продължава пътя си между смъртта и новото раждане, така и духовната същност на земята, след като топлинната смърт сложи край на планетарното съществуване, ще премине в Юпитеротово състояние. Това Юпитерово състояние ще представлява по-нататъчното въплъщение на всичко това, което е духовно свързано с Земята. И така. Когато след смъртта сме в състояние да обърнем поглед назад към етерното тяло, ние действително имаме усещането, че една част от свойствата на етерното тяло е свързана с всичко това, което подлежи на топлинната смърт. Да, в нашето етерно тяло пулсират извънредно активни сили и една от задачите им е да подготвят земята за топлинната смърт. Обаче в етерното тяло има и друг вид сили. Втория вид етерни сили ни се откриват в момента, когато наблюдаваме един растителен зародиш и виждаме как той е обграден
от онази растителна субстанция, от която ще възникне новото растение. Нещо сходно откриваме и в етерното тяло. Там са налице сили, които са валидни само докато Земята не е навлязла в своята топлинна смърт. Но етерното тяло разполага и с други младенчески сили, близки до всичко това, което Земята носи в себе си като зародиш, като космически кълн, който ще бъде пренесен в следващата планетарна инкарнация на Земята. Обаче тази, така да се каже, потенциално зародишна част на етерното тяло може да бъде видяна само тогава. Тук ние отново се докосваме до една от големите тайни на духовното научно познание. Когато сме изградили определено отношение към Христовото същество, към Христовият импулс. Защото тази част от етерното тяло е протъкана именно от Христовите сили, които чрез мистерията на Голгота са навлезли в духовната сфера на Земята. Те са точно там, тъкмо в тази част на етерното тяло. И тези Христови сили всъщност представляват онази зародишна част от етерното тяло, която човекът ще принесе на бъдещият Юпитер. Следователно, тъкмо нашата връзка с Христовият импулс ни позволява да видим бъдещия свят там, в очертанията на нашето етерно тяло. И след като сме успели да го видим, ние сме вече сигурни, че от мистерията на Голгота в сферата на Земята действително се е являло нещо, за което често сме говорили и че то има връзка с новораждането на цялата духовна субстанция, присъща на Земята, в която сме поставени като човешки същества и самите ние. И едно от най-важните изживявания, което човешкото същество, като представител на западния свят, трябва да изпита, ако то действително има съзнание за своя аз. Едно от тези изживявания е, че след смъртта, насочвайки поглед към своето етерно тяло, човекът няма да вижда това етерно тяло, ако сам не е приел Христовият импулс в себе си. Да знаете само колко трагичен е животът след смъртта за онзи човек, който насочва погледа си към етерното тяло и в този момент се оказва лишен от проникващото действие на Христовият импулс в организма на етерното тяло. Ето защо аз винаги съм изтъквал. Идването на Христос е един неоспорим факт и онези, които днес в своето повърхностно свързване все още се противопоставят на Христовият импулс, рано или късно ще намерят достъп до Христовият импулс, макар и това да стане с една или две инкарнации по-късно, отколкото е възможно за народите от Запада. Истинско блаженство за човека е, когато след смъртта той вижда своето етерно тяло и се изпълва с вътрешната сигурност, идваща от онзи Христов импулс, който преживе е приел в себе си. Истинско нещастие за човека е, когато след смъртта той забелязва само онази част от етерното тяло, която е обречена да изчезне с настъпването на земната смърт. Да, за хората, които в условията на западната култура са стигнали до едно азово съзнание, източните хора все още не притежават ясно азово съзнание. За хората, родени с ясно азово съзнание, какъвто е случаят с западните народи, представлява истинско нещастие, когато след смъртта те се взират в своите етерни тела и виждат там само разрушителните сили, насочени срещу земната еволюция, но не и субстанциално присъствие на Христовият импулс. Нещата изглеждат така, сякаш след като не виждат младеческите зародишни сили на Христовият импулс, в етерното тяло след смъртта си, такива хора непрекъснато са принудени да живеят, бих казал, под впечатлението на започващо земетресение или избухващ вулкан. Но какво представляват всъщност тези младенчески зародишни сили на Христовият импулс? Една част от тяхната природа аз вече съм обсъждал с вас преди доста години, макар и по друг повод. Ние често сме говорили за това каква роля играе кръвта в физическото тяло на Христос Исус. Кръвта принадлежи към физическите субстанции на тялото и е напълно нормално след настъпването на смъртта тя също да се разпада физически на своите съставни части и елементи. Обаче това правило не беше в сила, поне за онази част от кръвта на Христос Исус, която изтече от раните му и напои земята.
Тази част от кръвта се етеризира и като етеризирана кръв тя беше погълната от етерните сили на земята. Така че кръвта, която изтече на Голгота от Христовите рани, се превръщна в етерна субстанция. И сега тази етерна субстанция започна да просветва, да проблясва в етерното тяло. И такова е усещането след смъртта да се проявява по такъв начин, че хората вече знаеха. Ето го, младенческият, покълващ живот. И само той може да гарантира истинската жизнена способност на човека в бъдещия свят. Обаче съставните части на етерното тяло се проявяват отчасти и от към една друга страна, която също насочва вниманието ни към неговите свежи жизнени сили. Тъкмо изследванията, опиращи се на Петото Евангелие, сочат величественото усещане, когато проследяваме събитията от гледна точка на Петото Евангелие, че след като трупът на Христос Исус беше положен в гроба, настъпи нещо особено, което се потвърждава от чудесните и точни описания на Йоановото Евангелие, а именно, че гробът се оказа празен, а плащениците лежаха на страна. Ето как изглеждат нещата. Това се потвърждава и от Петото Евангелие. А всичко стана така, понеже настъпилото земетресение предизвика една дълбока пукнатина в земята. Трупът на Христос Исус попадна тъкмо в тази пукнатина. После пукнатината отново се затвори. Поради земните трусове и бури, плащениците бяха разхвърляни около празния гроб, както е описано и в Евангелието на Йоан. И когато извличаме тези подробности направо от Петото Евангелие, независимо от описанията им в Евангелието на Йоан, ние действително се изпълваме с един дълбок, сърцераздирателен трепет. Следователно, в етерното тяло се вмъква и нещо друго. Онова, което нахлу в земната пукнатина, успя да проникне в етерната субстанция на просветващата, проблясващата Христова кръв. И по този начин тя стана видима в етерното тяло. Така че, както казах преди малко, ние ясно усещаме, след смъртта етерното тяло се разширява и ние го виждаме като един вид небосвод, побрал в себе си всички неща на света. И в това разширяващо се етерно тяло навлиза като една основна субстанция тялото, обезкървавеното тяло на Христос Исус, което беше погълнато от земната пукнатина, пронизвайки земята от край до край, за да се появи сега в обширната панорама на оживотвореното от него етерно тяло. И тази гледка ни дава пълна сигурност. Да, все пак човечеството няма да загине, а ще продължи да живее и по-нататък като един духовен екстракт от земята, дори когато един ден физическата част на земята ще отпадне, също както човешкият труп периодически отпада от живота в хода на реинкарнациите. Несъмнено азът и астралното тяло гарантират свободата и безсмъртият на човека. Но така, човекът би живял сам за себе си. Наистина, той би стигнал до бъдещият Юпитер, но изобщо не би подхождал на тамошния живот, ако всичко това, което е постигнато на Земята, премине в бъдещият Юпитер, без да носи в себе си силата на Христовият импулс, която беше поверена на Земята. Отделните човешки същества едва ли биха преминали на бъдещият Юпитер по-обогатени, отколкото са били през леморийската епоха, но те биха преминали на Юпитер съвсем обеднели, ако нямаха възможност да се потопят в протъканата от Христос сфера на Земята. И тази бедност, тази нищета би пораждала следното усещане. Всъщност, земният живот е обречен и тази бедност би съпровождала човека в живота между смъртта и новото раждане като едно тежко проклятие. Докато всичко това, което Христовият импулс е направил от духовната част на Земята, дава на душата по пътя и между смъртта и новото раждане блаженото усещане. Да, след мистерията на Голгота всичко, което душата може да изживее, прониква в духовната атмосфера и това става възможно само чрез Христовият импулс. Лекцията чете Катя Николова.